Какво правят тия кашони тук? Аз ли трябва да ги вдигам с тия уморени ръце? Същия като баща си. Що не падне и ти от влака? Нали беше избягал? Какво? С тъпата си глава не можеш да оцениш това, което правя. Седиш по цял ден в мазето и си губиш времето с глупости.